Здравейте хора, днес ще оцеляваме на някакъв въздушен остров. Това мисля, че е мапе. Да видим дали ще оцелеем. Първо почваме. Този остров е доста малък. Това предизвикателство дали ще оцелее. Почваме с дърветата, те са доста важни. Нека сега да нацепим малко, да вземем малко дърва. Сега ще направим къща, градинка. Има някаква пещера, вътре може да има някакви съкровища, например въглища, желязо и такива неща. Сега тук още малко дърво. Това е различно дърво. Има сложих, има хора също някакъв портал. Сложи някакъв портал. Недъра. Портал към Недъра, ето това малко се вижда лилавото. И сега ще ви го покажа. Само да... Ето, да си взема това дърво. Ето го хора. Портала. То не знам на какво прилича въобще. То нагоре. Добре. Сега това ни интересува нещо. Нека първо да си направим къщата. Ето пещерата. Ето вътре може да се види, че има въглеща, има лапис лазули, има това е нещо друго. Има лава, долу обсидиан, има това червеното, как се казва, че му забравих името. Още не мога да се така се казваше. Добре, нека да си направя къщата. Сега си обработя дървото. Къде да направя къщата? Някъде където има по-малко дървета. То навсякъде има. И това дърво ще го цепа и тук някъде ще набутам къщата. Хора, мога да снимам повече на тук на това тук оцеляване. Тук може да се развие на този остров. Само че да ни падна, че... Видим колко може да оцелем на този остров, защото... Те както се да ги мана. Така, тук почвам да строя къща. Това е тук водата, не знам какво да направя. Водата вътре в къщата ще ми бъде. Защото водата може да ми потегне, къщата ще ми бъде малко разнообразна. Такава черно-бяла. Мисля, че дървото няма стигне. Сега хора няма се стара къща да ми изглежда добре. Просто важното да си имам къща и не да ми изглежда добре. Сега съм тук да... Ето тук вратата ще ми бъде.
Сега трябва да взема още дърво. И тук това дърво ще отцепа. Иначе на този остров яко се оцелява. Има някакъв пак, който деви вика или там писка, какво прави. Опа. Мисля, че толкова да им... Не, още едно копче ще направи сърфа. Но то се съмнява, хора, трябва да побързам. Трябва да... Тук не знам на този остров дали има 3 овце, да си направя легло. Че ако няма лошо. Чувам една овца. Добре, на дърво не мога да стигна. Сега. Първо да си направя работна маса. Само ето една работна маса. Ето тук да ми стои. Сега съндъци. Също ми трябва една врата. Това е сложа. Добре. Така 6 ми трябва. Сега. Така, меч да си направя дървен меч. И това сега. Там нещо нагоре свети. Това са май чиквите или... Да, тук има една чиква. Ето хора има една коза. Кара там овца ли какво. Добре, дай ми вълна, една вълна. Там има още една. Ма само, че тя всеки момент може да падне. Чува се някъде още една овца. Само, че не мога да намеря. И май няма повече. Май няма. Охлад нищо не мога да видя. Хора, значи само 2 овце имаше. Аз имам една вълна, не знам как. Може да запазя вече овце, да ги развъд или... Карай, няма нищо. Добре, трябва да си хапна малко. Това дърво да го отцепам. Докато не ми пречи. Добре, това беше дървото. Сега го обработя да си... Така. Още като ще продължи с едно купче, след това почвам покрива. Ма то няма ми стигне дървото.
Да, не ми стигна, трябва да отцепя повече. То хора има и хора. То хора има дървета във въздуха. Чувам скелет и паяк, още паяка. Добре. Там има едно дърво. Добре. Тук сега почваме покрива. Само, че ни трябва камък, за да си направим печка и вътре торчове да си сложа. Да си направят дървени въглища. Дървото пак ми свърши. И това дърво ще цепа. Добре, 7 дърво. Сега си направя кирка и останалото дърво ще запълня покрива. Опа. Да си го обработа. Дървена кирка. Добре. 23 дърво мисля, че ще стигне. Да, стигна. Само че в къща е пълен мрак. Когато стане ден, хора, ще отида в пещерата, защото в пещерата е много тъмно и нищо няма да мога да видя. Само че аз не мога да намеря пещерата. Много е тъмно и... Също хора ще правя и ще игра също зад кадър, както и в други сервове. Няма да бъда само в този сервер, няма да играя само в този сервер, ще играя в други сервове. Ето къщата. Така. Вече почва да изгрява малко слънцето. Тук е много тъмно в къща. Само че пещерата, как беше, че изгубих я. Трябва наистина да стане ден. Ето, пещера. Ама то вътре в пещерата светло. Нали от лавата. Добре, почвам. Ето въглищата, аз имам. Въглища, ето. О, долу има лава, още. За малко да падна. Лапица, мисля, че с дървена кирка не мога да го щупа. Мисля, че трябва с желязна или с камък да се чупи.